При 60% обработени протоколи към 6.00 от сайта на Централната избирателна комисия виждаме Прогресивна България с резултат 44,6%, ППДБ втори с 14,3%. ГЕРБ СДС са на трето място с 13,01%. Движение за права и свободи е с 4,9% и Възраждане с 4,5%. По няколко показатели картината е много интересна и след бариерата. Виждате 4 партии с резултат близък до 3%. Меч, Величие, Сияние, БСП. Виждаме АПС, които от тези данни, които в момента виждате, имат около 1,3%, но от значение е, че тези мандати, ако се запазят такива резултати, ще бъдат преразпределени към парламентарно представените партии, т.е. значителен дял на избиратели, които няма да бъдат представени и респективно това ще вдигне резултата на всички в парламента.